Какво? Добре. Айде, чао. Поканиха ме на среща след 2 часа. Как ще се оправим? Да, ние още сме по пижами. Ало, поканиха ме на среща. Ще може ли да дойдеш да ми помогнеш да се оправя? Така. Как така, нали днеска беше свободна? Добре, айде се оправя сама. Хайде да почваме да се оправяме, ще закъснеем. Трябва да се оправям сама. Спирай го. Първо да си сперем облекло, което става по-официално. Добре, първо да видя какво ще облека. Така, виж сега какво ще обличам аз. Тези панталонки и ето тази бяла блуза. Мисля, че се връзва перфектно. Аз ще обличам този дълг панталон, който е много сладичък. И ето тази черна блуза. Супер! Айде бързо да започваме да се оправяме. Добре, така. Мисля да си остана с този панталон, понеже е много готин. И ще сложа просто нормална бяла блузка. Аз реших да съм поет този топ, защото ми стои много леко. Супер! Мисля, че много сладко стана. Хайде първо да се напръскаме с парфюм. Ейде. И сега да си оправим чанчите. Аз сложа телефон и едно гланче, защото, да, моята чанчичка е малка. Оле, забравихме да си направим скинкер. Ало, Анджи, може да дойдеш да ни геймираш? Ало, лате вие при мен да не си изнасям цялата козметика. Сме. Айде, идвайте. Всъщност, който е наред да сяда. Ами, аз ще бъда първо, защото имам да си оправим. Да. Може ли прическата да ми направиш? Да, ще ми направи прически, окей. Добре. Добре, готова си. Как ли харесваш ли? Да, много. Добре, Много е топло. Така, хора, мисля, че много яко ви се получи. Ако искате и прическите да ви ги направя. Да. Окей, хайде. Добре, хайде да започваме. Спирай. И се пусна. Готови сме. А ти с кой ще излизаш? С Ник. А ти? С Макс. Супер, айде да тръгваме. Значи сега ще трябва да се гримирам, да си направя прическа, да си оправя чантата и да звънна на бестито, да я разкажа с кой ще излизам и така нататък. Значи мисля, че съм си и тази чанта. Слагам си вътре телефона и някакъв гланц просто да си имам. И тръгвам. Оле, забравих да звънна на бесито, че да звънна. Ало, да знаеш, че тръгвам. В смисъл, оправих се вече. Ще излизам с... Не знам как съм забравила да ти кажа. Ще излизам с Нико от нашия клас. Да, с него. Еми, добре, тръгвам. Не ме занимава следващите 2-3 часа. Обаче, ако има нещо спешно, ми пиши. Чао! Очаквайте много скоро.